Здравейте! Днес ще се опитам да дам кратък отговор на един въпрос, който често родители ми задават, и то е: добре ли е да се отнасяме с детето си като с приятел? Моят отговор е: отложете за сега приятелската връзка с детето си за малко по-късен етап от развитието му, например около неговата 18-20 годишна възраст. И когато казвам отложете приятелската връзка, не означава, че във вашите взаимоотношения не трябва да има елемент на приятелство. Напротив, отделяйте време за децата, изслушвайте ги, разбирайте ги, подкрепяйте ги, насърчавайте ги, забавлявайте се заедно, привдигайте ги, когато се нуждаят от това, но не забравяйте, че с тях вие сте в иерархична връзка. Важен акцент, който липсва в приятелските отношения. Във функцията на родителстването се включва, освен всичко, което току-що изброих, и възпитанието. Приятелите не възпитават, но родителите – да. И в този възпитателен процес влиза и дисциплинирането. Дисциплинирането може би е най-неприятната част от родителстването, но е задължителен елемент. И това е създаването на граници, създаването на правила, на ред, отстояването на тези правила и устояването на тези граници, както и съблюдаване за изпълнението им. Но да се върнем на изслушването. Когато изслушвате, когато разбирате, когато подкрепяте вашето дете, вие освен добър слушател, сте и добър приятел. Но не сте на нивото на приятеля, защото приятелството се крепи на два основни фундамента – равнопоставеност и доверие. В приятелската връзка и двете страни стоят на една и съща плоскост. Наравно са. И ако тази равнопоставеност се наруши, рано или късно приятелството се разпада. Родителят и детето обаче не могат да стоят в една плоскост. Между тях съществува иерархия по дефолт, по подразбиране. Родителят е този, който поставя граници и решава кое е добро за детето, кое не, кое е правилно и кое не, в каква посока да го насочи, как да го възпитава, какво да изисква от него. Наруши ли се тази иерархия и родителят слезе ли на нивото на детето в същата плоскост, там където е и приятелят, родителят губи своя авторитет и е твърде възможно да има в семейството двама тинейджери. И това е с цел родителят да бъде съвременен родител, като бъде приятел на детето си. Това е така наречения либерален или още демократичен стил на родителстване, който, оказва се, не е много подходящ в нашето съвременно общество. Разбира се, не е нужно иерархията да бъде изключително строга и авторитарна. Тя е добре да намалява с израстването на детето, но лично аз считам, че дори и до края на живота на родителят е добре да съществува. Все пак, порасналото вече дете, превърнало се в зряла личност, е добре да изпитва уважение и почит към своите родители. Така че, мили родители, ще можете да бъдете приятели с децата си през целия си останал живот, но сега, в детската и тинейджърската им възраст, създавайте правила, които да спазват. На децата не им е много приятно, но те се нуждаят от тях. И едновременно с това давайте и известна доза свобода, за да може детето или тинейджерът да се заяви, да каже от какво се нуждае, да сподели какво чувства. А в същото време границите
дават една увереност, че то е закрилено, то е подкрепено, че е на сигурно и безопасно място и може наистина безопасно да изследва себе си, света около себе си и така доверието му във вас да расте. Всъщност това е и съвсем накратко авторитетният стил на родителстване, който се явява най-добрият стил на възпитание за развитието и израстването на една личност в здрава, уверена, удовлетворена. Но за стиловете на родителстване ще говоря в някои от следващите видеа. И така, родители, бъдете здрави и успешни родители, и ако информацията ви е била полезна, абонирайте се за канала, за да получавате ново съдържание на време. Благодаря предварително и до скоро!